Много хора се затрудняват с това какво оформящо бельо да носят според типа на тялото си. Ако сте такъв наклонена черта такава, тогава се откажете от обикновеното бельо и опитайте тези оформящи бельо. След като родих 2 деца, започнах да нося тези оформящи бельо 3 в 1. Изхвърлих цялото си старо бельо, защото беше твърде тънко, затова купих 6 наведнъж. Как коремът ти стана толкова плосък? Сега, когато ги носиш, нека ти помогна да си смениш бельото, нека ти кажа, това са оформящи бельо с висока талия. Не разбирам защо се наричат оформящо бельо. Оформящото бельо е толкова удобно, но толкова малко хора знаят това. Преди носех слипове, които бяха толкова тесни, че ме болеше дупето и се повдигаха след няколко крачки, беше наистина неудобно. Обикновеното бельо се замърсява и просто го изхвърлям, но с моето оформящо бельо дори мога да го сложа в устата си, когато е мръсно, без никакъв проблем. Хайде, нека ви кажа какво щеше да се случи, ако знаех за тези очарователни оформящи бельо, преди да публикувам това. Виждате ли, носенето им наистина има голяма разлика. Преди, когато носехме поли, носехме бельо и оформящи шорти. Сега нося обувки сечовен с тяхното оформящо бельо, оформящи и предпазни бикини 3 в 1. Когато излизам с приятели, всички казват, че тайно съм отслабнала. За жени с форма на круша намерих безшевни ежедневни превръзки с висока талия, всяка индивидуално запечатана, супер чисти и хигиенични. Те изравняват корема и осигуряват перфектна опора за долната част на тялото ми, дори по време на пилатес. Почти не ги усещам, не са тесни или ограничаващи, просто невероятно удобни. Ключът е дизайнът с висока талия, той е много прощаващ, ще се уверите сами. Предлага много по-добро покритие от слиповете, особено подходящ за жени с по-големи ханша или форма на круша, тъй като осигурява пълно покритие. Тези бикини рядко се навиват или свличат, когато се комбинират с йога панталони или тесни поли. Други бикини може да оставят забележими следи. Но тези не оставят. Материята е мека и гладка, подходяща за всички сезони и може да се носи целогодишно. Вътрешната подплата е по-голяма и по-просторна и включва черничева куприна за дишане, абсорбиране на потта и предотвратяване на протриване. Има 1,0 степенна антибактериална оценка, което означава, че антибактериалният й ефект остава ефективен дори след стотици пранета. Зоната на бедрата има отлична еластичност. Чувствах се много удобно последния път, когато го носех. Носих го за йога и се чувствах напълно неограничен. Вижте резултатите. Еластичността му е идеална за ежедневни тренировки. По време на пилатес ще се чувствате сякаш не носите нищо. Няма нужда да се притеснявате, че ще получите бельо втора употреба, така че няма проблем.